Мога да споделя и моите резултати. Значи от много години имам псориази на ръцете. Много болезнено и грозно. Преди 2 години закупих машината преди да имам пълна информация как функционира и какво е действието на водата. Просто започнах да пия 9,5. Толкова бях отчаяна след дългогодишна борба с псориазиса. Последните ми назначения от лекарите бяха лекарства, които в последствие се оказа, че уврежда черния дроб. Върнаха ми цикъла след 4 години. Можете да си представите колко силни са били самите лекарства, след което спрях съответно лекарствата и бях наистина много отчаяна. Резултатът на ръцете ми просто се случи като магия. За 2 седмици изчезнаха. Не знам дали някой има представа какво представлява. Кървяха ръцете ми. Просто всичко беше в живи рани. След 2 седмици пиене на 9,5 и пръскане с 2,5 и 6, първо пръсках 2,5, след като оставя да изсъхне, пръсках 6. Просто стана гладка кожата ми, изчезнаха ми раните, изчезна това грозно изсъхване на самата кожа. Нещо невероятно, да ви кажа. Всъщност беше пробвала всякакви кортикостероидни кремове и какво ли не, и до състояние на безпомощност, да не може да работи, да не може да се движи и така. И всъщност за 2 седмици имаше фрапантен резултат. Всъщност искам да добавя още нещо. Значи 2-3 години преди да започна да пия водата, започнаха да ми падат ногтите на краката, което беше още по-грозна картина. От 2 години нямам този проблем. Просто всичко се нормализира, да. По принцип се опитвам да спазвам някакъв режим, да внимавам с храненето. Не прекалявам с почти нищо. Се опитвам. Не специален, не точно, но внимавам с яденето, да не се прекалява с сладко, да не се прекалява с тестяно. Искам нещо да добавя. Дали няма UV ефект? Тя в момента от колко? Сигурно от 2 месеца буквално пръска се ръцете, ама когато сети буквално. И кожата не е започнала да се възвръща в да, мога да ви покажа, ако съвсем нормално е. На живота, да видите, това всичко беше в рани, в живи рани. Нацепено. Много неприятно. Който го е имал или който го има все още, може да разбере за какво точно става на въпрос. Повярвайте ми, че... Контекстът беше, че няма ефект. Чувствам се страхотно. Жената се е сблъскала и с още един проблем и сега ще разкажа за него. А именно? Фибромиалгия. Имам артрозис на почти всички стави. Дълги години просто не можех да клякам. Трудно се движех. Подуваха ми се ръцете, глезените. В момента тия болки мога да кажа, че са изчезнали.
Нали, имам си някакви такива кризисни моменти, но си клякам съвсем спокойно, като 20 годишна. Даже си потичва. Даже си и потичвам. Чувствам се страхотно.